Какво би направило журналистите по-свободни? Българските журналисти са не само свободни, много отдавна цари една свободия, която не е обяснима за мен и която стои в основата на тази жълта преса, която е на Сергия. Абсолютната свободия на журналиста, включително в сериозните вестници, език недопустим за хора от този бранш, от тази професия. Знаете ли колко закона има за медиите? Знам, че има закони за медиите, че медиите са нормативно регулирани, но не смятам, че законите с нещо ограничават медиите и даже смятам обратното. Вие сте човек, който продава вестници. Според вас, знаят ли хората, че за медиите се гласува всеки ден? Като се купуват или не се купуват. Сериозните медии днес не се купуват. Днес съм продал, от сериозните вестници днес съм продал 2-3 броя. От жълтите вестници, които са и по обем много големи, съм продал няколко десетки броя. Така че хората днес гласуват за жълтата преса. Те не гласуват за сериозната, но те не гласуват за сериозната, защото и сериозната преса, езика на журналиста е недопустим. Ако приемем, че журналистиката е злото куче, което пази, чии интереси пази у нас? Злото куче винаги пази интересите на своя собственик. Аз смятам, че на повечето журналисти у нас се плаща и то се плаща, за да пазят интересите на своите собственици. Журналистите не пазят интересите на хората. Как да се променят нещата със свободата? Медиите у нас са напълно свободни. Никой не може да ограничи никого, ограничава ги само интересите на техните господари, на техните собственици. Аз смятам, че трябва да се ограничи безобразния език в медиите, на журналистите. Аз продавам 20 години вестници. Аз съм доцент, доктор по биология и така нататък, но за да мога да ям, аз продавам и вестници 20 години. Аз съм възмутен дълбоко, че краденето е държавна политика, а от езика на журналистите. Знаете ли как е гарантирана свободата на словото в Германия, Франция или Великобритания? Не зная и интересуваме у нас как е гарантирана. Аз съм сигурен, че в държавите, които изброихте, е добре нормативно уредена тази свобода или тези ограничения, защото не може да няма и ограничения. Този разпад на нашето общество. Главните виновни, може би на второ или на трето място, не казвам другите, са журналистите. С всичко това, което се поднася на обществото, на страниците, на всички тези медии, включително и на сериозните, така наречените сериозни медии. Останаха ли верни почитатели на вестниците или списанията? Много верни почитатели на жълтата преса. Тиражи от стотици хиляди. Жълтата преса се продава изключително добре и ние, които с това нещо се изкарваме хляба, разчитаме именно на тиражите, на интереса към жълтата преса, към онова, което то не може да бъде никаква преса, нали? Там няма нищо истинско, нищо интересно, там има само клюки. И ние изкарваме хляба си, от ниските страсти, които задоволяват журналистите. Те ниските страсти на обществото са известни. Имало ги и винаги от древността. Но наши журналисти върват, течат в течението на тези ниски страсти. За съжаление, трябваше да ви кажа всички тези неща. Аз ви благодаря, че ме попитахте, защото отдавна съм смятал, че на някого трябва да ги кажа тези неща. Но много рядко някой се интересува от това, което ме питате в момента.